Здравейте, YouTube. Пак снимам. Да. Опитвам се да си настроя в работа. Тук имаме фермичка. Това щяхме да го резидентстваме в някакво место. Това прочетам. Да. Има много готни глави, ела ги покажем, Викторе. Стой после. Да, вижте моята глава. По принцип нямам скин, но това ми е главата. Сега. Айде да ви покажем моята глава, чакай. Василя, ще спра микрофона да не те чуят хората да се излагаш тук. Това е пристройката, която още строиме. Тук нямаше това коридорче, го нямаше. Вижте мене! Общо взето строя аз, тази каминка я построи Васил, по принцип не строи толкова хубаво. Имаме много неща, някакви уникални неща тук. Я му покажи горния чест, бе. Да, ако искате може да ви дадем някои неща за започването, да ви помогнем да строиме къщи заедно. И това са ни нещата, туловете. Ако искате, ще ви пратя IP-то, ако искате да се свържете с нас, може да пишете на мен, Вики Пича, и на вас го Пича. Да, копирам името този бедняр. Или на Миро 04, бро, тук не се казваш Кирскапан. Кирскапан ли си? Казва, да. Окей, на Кирскапан. Миро се скрещава навсякъде различно. Това е моята стая, Василя маха и мисля от леглото. Тук ще ми е тераската. В бъдеще ще помислиме за стаята на Васил. Да, моята стая ще е тук. Бе, тук. Къде ще е стаята, бе? Тук е моята. Абе, тук ще долу ще е моята, бе. Това моето за плюс си го. Къде тук? Е, така. Е, това е моето. Това цялото. Ти добре ли си, бе? Ти добре ли си, бе? Твоето същото, бе. Да, ама тук ще е нещо друго. Няма да е друго, тук е моята стая. Да, братле. То се чуди къде е да ни вземе място. Така ли иначе, Васил е гаден. Това вече го разбрахме. Васил е добър. Василя, махни го това, тук ти обясни как е. Той без взима много място. Педасиро. Той не знае защо как да обзаведе, той стори едно легло и няма да дава нищо да сложи друго. Така, да, виждам, че вече продължи да снима повече от 20 секунди. Да, внимавайте обаче, този сервер е PvP. Има преди, нали, скоро изтриха резиденциите, не сме на много хубаво място. Обаче то не зависи от нас, смисъл, то почти навсякъде е така. Първо тази къща открихме и затова се заселихме в нея. Тя беше доста щупена, обаче преценихме, че е хубава. Беше много запазена. Беше много запазена, както казва Васил. Беше по-запазена от всичките. Малка, но запазена. Тая грозотия не знам колко построи, ужасно е. Тия също е там грозотиите в небе. Къде ще на Васил Гротофиля? Василе, спри да ме биеш, бебате! Ще те изрежа от клипчета. Не. Въпреки че още нямам такива програми. Обаче си направих фрапса да може да ми засича, като държа едно определено копче, защото са ми се получавали известни гафове в клиповете. Виктор, виж Хоме. Хоме го виме. Да, Васил знае тия гафове. В това не мога да влезеш, ако... Хора, ще с вас. Ще дойдеш с нас, лай. Мога да влезнеш, ще виме. Някакво ще е много тъпо, сега да не мисля за такова гласа, защото... Влезнах. Да, и тук няма нищо, аз съм влизал в това. Влезнах. Мрам те. Влезнах, излезнах. Влезнах. О, път простят. Бегам. Той те сега за малко ще си О, виж, Виктор, виж отсреща, виж, бе. Къде, бе? Виж, бе, изкачи се пак и виж отсреща. Виждам. Аре там. Там съм бил. И? Нищо. Ресе, нали? Да, рес. О, Кирскапан ми праща. Да. Не засичам глас, когато приемам някакъв телепорт, защото... Миро 04 не съм аз. Какво? Да, ти си Кирскапан, знам. Има друг Миро в сървъра. Да, бе. Да, Миро 04. Къде си, Викторе? Виктор, къде Аз си? като те питах, ти ли си Миро 04, що ми каза, че си ти, бе? Защото мисля, че съм аз. Лътъфа, гледайте тук какво е яко. Това е цигански бог, бе. Някой е копал тук. Не е циганския блок, Василя, аз съм в подземието на нещо.
Латена тук има път. Някой си е... What the hell? Хора, Що? тук има портал, Да, бе! който не е довършен. Да, ето го. Някой се е опитал да се го Ме прави, да се в нашото хоми. Да, бе, това знаеш колко време се чупи. що вас що си прасе. Къде скочихме ние, бе? Защо Майко, си тия носи колата прасе? Ара, качвайте се. Ела да видим. Защото е як. Вижте Васил Павлов. Вас може ли една такава глава? Чай ще се самоубия. Това къде падна, бе? Банк! Искам се самоубия. Васили, искам като твоята глава. Бро, тук да знаеш какви тунели има. Знам. Какви тунели има? Огромни. Ма той под нашата къща сигурно има, ама и на Васил там ще му стане най-готино да си направи. Нали? Ама той не иска, защото... Къде ще стане най-готино да си направя? Ако има някаква е така пещера. Просто ми пратиш ли тъпа да това ли? видиш какви тунели има. Василе, това не е блока, бе. Ама то май няма, не знам. А, да, блока е. Бро, ще ми пратиш ли тъпа? От блока направо ще слиза в тази мина. Да. Сега какво ще правим в този епизод? Трябва да измислиме нещо. Ще се Бро, прати ми Ще се ПВП. приключения в пещерей. Бро, прати ми Приключение в пещера. Само на руски говорим. Приключение на пещера. Добре, стой тако. Добре. И засичам. Пиво и майка. Бро, файт. Тена, тук ще е моята стая и възнамерявам Василе да не викаш. Стой тук да сложа торчове. Василе, ти ли сгрифи торч? Васил ми беше сад. И... Що го псувах? Да, защото Миро го псуваше. Аре, стига сте ми лежали на леглото, че аз да си лег. Да смукна. То па стана ден. Аз легнах и то ме изрита. Много Бро, градно. приключения някакво. Айде. Приключения, разпътия, елия, всеки човек е пръст. Спри, бе! Да, още един път трябва да се хвърля и ще се самоубия. И то на какво се кефи. Умрях, yes! Сега ще ви покажа една идея за диван, която сам си измислих. Ма... Сигурно я има някъде в нета. Не знам. Сигурно. Откъде тя прашка глава, ама той има и кравешка, бе, Миро. Аз взема кравешката, аз взема кравешката. Мене крашката стои като истинска. Не стои като истинска кравешката. Така, Да. може би сте забелязали, не знам при вас. Къде Дали си, ви- Миро, елати да му пик главата. Дали ви Миро, става вземи тая черен истинска екран? глава. Ето, гледай мене. Братле, не ме Миро, прекъсвайте. Василе, спри Виро, да бе. прекъсваш. Василе, спри да ме прекъсваш, бе. Ние сме При крави. мене може да ви премигвам малко. Защото на мене нещо ми се бъгва HDMI, на вас сигурно не ви премигва, но не знам. Защо така ми лаги? На някой лаги ли има? Не, на мен не ми лаги, въпреки че снимам, Василе. Значи компютърът ти е някаква барака. Аз си му обиждах компютъра, бе, те пак. Така. Ще изгреди. Василе, какво бе? Не пипай. Много просто. Ей, даде ми идея как ще си направя комп. Само не ме имитирай. Да, бате, ти си ми видял от мене как да си го направиш, ама аз да не те. Не, измислих една идея много готина за комп. Това, напръднеш и като го искаш. Не, ще ти пръдна на главата. Ще ти пръдна в носа и ти ще мериш. Вау. Лоджик. Лоби! Може да снимаме как играеме на лига с Миро. Да. Айде. Защото, ама не знам дали няма ми лаги. А с мене, Викторе, Ще правим тестове, Васил не ще да играем. ще играем с мотло. Като снимам играеш, ама като не снимам нема играеш. Гати териката. Да. Кой къда? Се чакай, какво се бе?
После ме басира Виктор ми каза после преди 1 час. Трябва да излиза Виктор, 1:30, Виктор, аре излизаме, караме. Да, верно, аз в 1:30 трябва да излизам. Аре излизаме, караме се. Оф, стой малко. Или след малко, като си свършиш клипа. Ми трябва да свърша клипа. Айде, като свършим клипа. Абе, хора, как се правеше картина? Има картина, къде е картината? За мен е картина, така има картина. Има картина, къде има картина? За мен е картина, вау. Да не аз... Аз ако я намеря, ще си я взема за мене. Да бе, човек, аз си намерих тия картинки. Ето, нали е, щом казваш, че ти си намерил картинки, значи има много. Няма много, има една. Василе, нали знаеш, че е картина, че аз те подсетих да си сложиш картина, като казваш, че си взема картина. Аз искам за комп картината, ама не знам, не ми дава да я слагам нещо. Защо? Ще бъра. Правим Чао, гайс. картина преди Що? това. Миро, що? Ще става сега да играм да карат колели. Чао, още не. Намерих картината. Аре, дай още една, ако имаш. Всъщност това е рамка. Но кога? То рамката няма ти върши работа. Виж, Кога? Къде Трябва си? да ставам. Вики, виж. М? Ето. Виж. Ай, чао, хора. Що? Трябва да ставам. Добре, чао. Окей. Аре, Миро, до след обяд. Ние сега ще свършваме и ние с клипчето. Да. Вики, Ще остава да се качват и едни с... рамката как мога да я поставя? Както се поставя, с той си довърши изречението. Как се поставя? Изчакай малко, бе, бате, ще... Нямам пермишън да слагам айтем. Бате, имам ли пермишън за нещо в тази къща? Хъща. Нямам право да... Васил няма пермишън да слага нищо в тази хъща. И ще скача клипче как правим един хотел в един друг сървър, който вече не работи и не може да играят с нас. Защото с федерацията, другите, които спряха, не помня да влиза. Да, Василе, това ще го изрежа. Няма. И ако продължаваш така да ми псуваш клиповете и тебе ще изрежа. Аз псувам уния педали, бе, не тебе, бе. Да, ама пак е гадно за хората, които трябва да чуят как псуваш. Добре, те са много добри, извинете хора, много сте добри. Да, добър си ти. Това ги че не Аре, оби. сами върни кирката, защото ми трябва, не аз я взе за теб. Не знаеш, че има в честовете толкова кирки, бате се едно. Бате Мене не ме интересува и аз това ти го казах, ама ти не ще вземеш моята. Сега си искам. Не, чакай. Васил заглуши микрофона. Защото е идиот. Така. Какво ще я да правя? Пуф. Да, кирка. Ще изключа от разговора и ще си игра сам. Защо ще ме изключваш? Защото не ми харесва как говориш. В клип. Така може ли? Но си. Аз ще кажа на хората, каква е тази цигания, бе, бате? Това ми прилича на някакво бесило. Да си затваряш, да си гледаш там някакви добитъци. Стой, аз тук малко ще отворя. Да, къде се затворих. Да, нема ме объркаш този път. Къде паднах, бе? Гледай сега с какво ще изкачвам. Изкачвам се с слабове. Бегай, бе. Аз ще имам по-хубав кръвато, защото нещо. И какво? Не ми казвай, че тия два кревата, които пак си направих от вълната, си ми ги взел, защото ще ги взема. Кое? Два кревата си взел от честовете, нали? Не направих си ги от моята вълна. Аре, престани да ме обвиняваш, че съм ти взимал айтамите. Не са два кревата. Ако не няма, значи ще си ги. Да, Ще ги вземе друг. Некой дух ли? Сега кой обижда, бе? ти. Айде, бе, аз. Какво викаш идиот? Аре, не се при на големия англичен, защото нещо не разбираш от английски. Виктор, я надейка свободи, днес.
Защо те гледам къв си? Чакай, къде си бе? О, горе съм си. Гледай само. Това на баш ще сега завиждаш. Ще завиждам аз на тебе ли точно? Виж. Виж ме, бе. Не ме кефиш, моите погоди. Да, бе. Не, бе. Какво ще ти пък правиш? Всякакво интересно така. На къде пръстите? Компютър. Ма и аз нямам премишен да слагам рамка. Добре хора, чао.